Това е вече Делници, предаване на телевизия Евроком. С нощи малко след 21 часа своя звезден път пое и голямата българска актриса Татяна Лолова. Тя е най-известната комедийно-сатирична актриса в България през последните години. Родена е на 10 февруари 1934 година в София. Завършва актьорско майсторство през 1955 година в класа на професор Стефан Сърчаджиев. Следва заедно с Искак Финци, Григор Вачков, Николай Анастасов и много други. През 1955-56 играе в драматичния театър Сава Огнянов в град Русе. През 1957 година става първата актриса, официално назначена в новоформираната трупа на сатиричния театър, където играе до 1976 година. Между 1977 и 1989 година е в театър София, след което се завръща в сатиричния театър. Играе на сцената на театър 199, където отбелязва 10 години на моноспектакъла Дуенде. Лолова играе в спектакъла до 2017, когато прави над 300 изиграни представления в България и чужбина. В театър 199 също играе в постановката на старомодна комедия от Алексей Арбузов и Нищо не помня от Артър Милър. Една от последните и големи театрални роли бе постановката Корабът нощ в театъра Зарян НДК. Сред най-запомнящите се роли на Лолова в киното са във филмите Топло, Опасен чар, Сиромашко лято, Боншанс, Инспекторе. Още една звезда в небето. Поклони и аплодисменти за великата Татяна Лолова. Съболезнования на семейството и близките написа във Фейсбук премиерът Бойко Борисов. Днес загубихме изключителен творец и невероятна личност. Татяна Лолова беше дарена с таланта, великодушието, мъдростта и добротата, които не спря щедро да раздава. Това са част от думите, посветени на Лолова от президента на страната, господин Румен Радев. Татяна Лолова беше и чест гост на телевизия Евроком. Поклон пред светлата й памет. И сега продължаваме с темите от днешното издание на предаването. То е посветено на 45-я парламент на Република България, кандидатите, които желаят да влязат в него. Започваме днешните срещи най-напред с господин Борислав Гуцанов, инженер Борислав Гуцанов. Само да кажа няколко думи за вас. Вие сте завършили Военноморското училище във Варна, отличник на Военната академия. Вашият баща беше и главнокомандващ на подводния флот, който вече посигуряваме в България.
И още много други неща има, които могат да се кажат за вас, за да са информирани нашите зрители. Но и вие сте един ветроходец, за който не се говори много, но вие имате и доста сериозни постижения. Добър ден! Добър ден и наистина светла памет на великата и невероятна българка Татяна Лолова. И тъй като говорим за кампанията, влошената обстановка и COVID-пандемията, как се отразява във Варненския регион, вашите срещи и какво говорят хората за това? Аз бих започнал с това, че едва ли не господин Борисов и министърът на здравеопазването си играят с здравето на хората и цената на предизборната кампания на ГЕРБ се мери в загубени човешки животи. Съжалявам, че трябва да го кажа, но дава ми повод чистата статистика, а не някаква емоция от моя страна и не това, че двамата с министърът на здравеопазването сме водачи на листите във Варна. Да. Аз на БСП, а той на политическа партия. Там ще има борба между министъра и ветроходица. Да, и между министъра и капитана ще бъде битката. Защо казвам статистика? Само днес информацията, която излезе от института Джон Хопкинс, е фрапираща. България е на първо място по смъртност в Европа и на второ място в света след Мексико. Това е за третата вълна. Връщаме се за втората вълна. Отново сме на първо място със смъртност 4,5%. Давам за пример Италия, която беше давана едва ли не като харизматичният пример за смъртност по телевизията. Какво ли не се даваше за Италия? Тя е със смъртност по-малко от България. 3,5%. Съединените щати, които до голяма степен смениха своят президент заради пандемията, са със смъртност 1,68%. Съседна Сърбия е със смъртност 1%. Швеция, която даде най-либералният режим, е със смъртност малко над 1%. За какво говорим тогава? Тогава няма смисъл да ви задавам въпроса, справя ли се властта с мерките от това, което вие казахте. Аз казвам само факти. Ние на първо място ли сме по смъртност? Да. Последно място ли сме по вакцинация? Да. Е, каква е тази арогантност тогава от министър-председателят и от министърът на здравеопазването? И как, да ви кажа честно, намират очи да излязат пред хората, да коментират какво се случва в страната с някакъв загрижен тон? Ма те трябва да се скрият. Днес слушах на път за София, че сме малко над 76 000 българи, които са вакцинирани с първа и втора вакцина. Какво е това нещо? Ние сме на последно място по вакцинация, на последно място по договорени вакцини. Сам по себе си този факт е толкова красноречив, че пак казвам, за мен тези хора не виждам как намират очи да излязат пред българският народ. Да, вие се срещате всеки ден с ваши избиратели. Какво говорят хората по този въпрос? Какво ви разказват на вас и какво искат от вас? Зависи от къде ходим на срещите, дали в малки населени места, дали в големият град Варна. По малките населени места имам чувство, че те са забравени от Бога. Да. Сблъскаме се с такива проблеми, които наистина не може да си представим, че съществуват в 21 век. Аз затова мисля, че едно от най-важните неща, които ние трябва да направим и затова като БСП се ангажираме да го направим, това е в малките населени места да бъде направена инфраструктурата, пътища, вода и да имат лекар и транспорт. Стига се до абсурда в населени места на 40-50 км от Варна да има по един път на ден автобус. Да. Как тези хора да отидат да си купят лекарство? Не говоря за нещо друго. Да отидат на лекар. Защото няма и здравно обслужване. Така е. Къде го има това нещо в модерна Европа и в модерния свят? Извинявайте, но премиера непрекъснато пътува из страната. Хвалим се с строителни постижения, но те са основно в големите магистрали. Какво става в по-малките населени места? В по-малките населени места е това, което ви казвам. Това е пълна разруха. Давам един пример от едно село, което се нарича Невша във Варна, където няма как да влезеш от дупки. Влизаш вътре, в същото това
населено място са се гледали 10 000 овце. В момента има 26. 10 000 срещу 26. За какво говорим? Невероятно. В едно село Брестак, една от най-големите свинеферми. Няма нищо. Керемида няма. Най-модерната кравеферма в същото това село за един ден са изклани всичките възможни животни. Къде го има това чудо? И същите тези партии в момента са обединени, защото това е станало по времето на СДС. И те искат отново доверие на хората. Все пак трябва да имаш някаква срама, когато излизаш и искаш доверие от страна на хората към себе си. А що се отнася до големите проекти? Да, действително, правят се магистрали. Например, във Варна се построи толкова известният и необходим на Варна пробив Левски, който е проектиран преди 1989 година, по времето на управлението на БСП, влезе в общият устройствен план на Варна, реализира се в момента. Но цената, на която е реализиран този проект, е близо 160 милиона. Той е 3,1 км. Новият му част, тъй като старата е направена още преди 1989 година. Вие чували сте цена на километър над 50 милиона? Аз мисля, че... Чуваме го от вас. Мисля, че пробивът между Берген и Осло, най-големите тунели, които са прокопани, сигурно те струват по-малко на километър. А колко струваше новият тунел, който го отвориха преди няколко седмици? За колко милиона става въпрос? Все едно, че се прокопа на ново ли този тунел или се смениха осветлението и системата му за вентилация? Как е възможно това нещо да става? Чакаме го много години да заработи този тунел. Да, заработи преди няколко дена. На каква стойност и на каква цена? И това... публична и обществена тайна, че става въпрос за огромни корупционни схеми. Това ще уточняваме във времето, господин Гуцанов. Хората обаче вярват ли сега на тези срещи това, което им говорите? Какво е доверието според вас в политическите партии във Варна? Защото наскоро имаше една новина, че 100 ваши членове са напуснали организацията на БСП. Как стоят нещата? Която беше лъжлива новина, защото... Е да, лъжлива, ама всички я четем. Да, всички я прочетаха, след което, когато ние излязахме с реалните факти, защото са напуснали 7 човека, като част от тях много отдавна нямаха нищо общо с БСП. Така че ГЕРБ са майстори на тези чингиджийски номера. Факт. Аз мисля, че тези неща наистина трябва вече да спрат веднъж за винаги, защото заблуждават много хората. Ами, това е начин на мислене, начин на управление, начин на манипулация на хората. И наистина в това нещо ли е Варненската организация на БСП в този момент? Аз мисля, че по-обединена от това никога не е била Варненската партийна организация. И тя е обединена като град и като област. Това се вижда и в листата. Това се вижда и в начина, по който се прави в момента кампанията. Нямало е по-обединена и по-стабилна варненска организация от годините на промените 1989 година до сега, за което аз безкрайно много благодаря на своите колеги, че ни повярваха и че тръгнаха по този път на промяна на варненската организация. И разбира се, на централното ръководство, че даде тази възможност това да се случи. Господин Гуцанов, говорим за доверие, обаче днес една публикация, да кажем и на кого е, откъде я вземаме, това е едно изследване на Сова Харис, проведено между 11 и 16. Изследването е по поръчка на вестник Труд. Изненадващо, Има такъв народ бие, нека да уточним, по-доверие, БСП. ГЕРБ има 27, Има такъв народ 22%, вие сте след тях 21% и така нататък. ВМРО, Изправи се БГ, като последните са Републиканци за България с 2,5% доверие. Вижте, това е толкова несериозно, колкото новината, че 100 социалиста са напуснали варненската организация. И виждам, че така се стремят определени среди, свързани пряко с управляващата партия ГЕРБ, да внушава, че едва ли не тя води БСП и всичко е начертано и кой ще бъде следващият победител, което е твърде далеч от истината, защото се вижда, че във всички изследвания, включително изследването във Варна, статистиката е в разликата на
грешката, математическата грешка, кой ще бъде първи и кой ще бъде втори. Още доколкото повече с... разбирам, вие имате други информации. Съвсем друга информация. Аз затова казвам, че даже това е несериозно и се вижда последният месец и пола как се мъчи да се насъди по този доста елементарен начин. Важно едно е, защото все пак това създава... Да, и още повече, ви много правилно го казахте, с големи букви е написано изследване, но трябва да се вгледаш да разбереш, че то е доверие-недоверие, а не за кого бихте гласували, така, което са две доста по-различни неща. Какво, господин Гуцанов, ще направите за Варна, ако се преборите с конкуренцията и станете първа политическа сила, която ще управлява държавата? Много са нещата за Варна. Аз искам да се върна и още веднъж, тъй като гледам срещу себе си статистиката, която сте извадили. Да. Дори не изключвам тя да е отговор именно на тази смъртност, която излезе, която е ясен показател за несправянето на управляващата партия с корона кризата в България, с икономическата криза в България, защото отново по данни на БНБ, знаете, че с 70% са намаляли инвестициите за първият месец на годината. Спрямо предходната година. А какво ще се направи? Нека да минем накратко и по другите въпроси, защото знаете, че времето е лимитирано в тези участия. Какво става с моста? Аспаруховия мост. Накратко, много ви моля. Аспаруховият мост предстои му да се направи ремонт. Най-вероятно отново на тези цени, ако останат ГЕРБ управляващи, които са безобразни цени. Аз бих върнал веднага нещата под моста на Варна, където е тръбата на Варна и където кметът на града, господин Портник, в продължение на близо една година криеше, че 8000 кубични метра фекали се изсипат в езерото на Варна. Къде го има това нещо? И каква беше тази екологична бомба? И дали в друго управление, в друга държава, това ще да се търпи? Не, никога няма да се търпи. Така е, но вие сте обещали пред ваши избиратели, че ако БСП дойде на власт, ще спирате някои концесии във Варна. Да, категорично. Имаше и това една... преди няма едно денонощие. Скоро беше. Имаше една наистина много силна среща, която за мен беше от изключителна важност с морският бранш, тъй като във Варна има две икономики, две индустрии, които са от ключово значение за града ни. Това е морският бранш и туристическият. Да. И там говорихме с морската камера и аз поех ангажимент при спечелване на БСП да бъдат спрени концесиите и на пристанище Варна-Исток, и на пристанище Варна-Запад, докато не се... Говорите и за създаване на морска камера във Варна. Не, не, то има морска камера във Варна. Но тя да, трябва да бъде на варненци. Не, аз говоря, че трябва да има децентрализация и че морска администрация трябва от София да се прехвърли във Варна. И че трябва да има морска стратегия на държавата. Mm-hmm. Защото Варна и Бургас и България вече сме източната граница на Европа. И ние трябва да се възползваме от цялата тази промяна, за която става въпрос. Затова говорим за изграждане на новите пристанищни мощности. За връщането на ферибота като инфраструктура и на ЖП линията. Когато цяла Европа вкарва милиарди в ЖП транспорт, когато за България знаете, че има над 14 милиарда евро, които са предвидени за модернизация на ЖП линията, ние сме затворили фериботния комплекс с най-голямата инфраструктура. Възможно ли е такова нещо? Заговорим за ЖП линията, която при наше управление задължително ще бъде удвоена и с друга скорост между Варна и Русе. Защото това са начините за бързо прехвърляне на товари и средства, които да влязат в града и в държавата. Говорим за новото пристанище, което е от ключово значение за Варна, с изграждане на нова морска гара, на яхтен терминал. Какво друго ще обещаете на хората, защото имаме само по-малко от 2 минути? Ние тези неща да направим, тя Варна ще бъде друг град. Това ще бъде като град-държава. Съизмерима с Барселона, съизмерима с Генуа. И това са връзка между морската индустрия и туристическата индустрия. Защото изграждайки такова пристанище, ние подпомагаме и друг тип туризъм, удължаване на сезона в двата му края. За да може действително във Варна да има приходи, работни места от тези две индустрии. Ние говорим също за подпомагане на корабостроенето и на кораборемонта, с изграждане на други кадри. Коментираме, че кораб Калиакра трябва да се върне като символ и на Варна,
и на страната ни, където курсантите да провеждат своята практика. Следващия път обаче ще говорим и за подводния флот, и за ветроходството край Варна. Но сега какво бихте казали на зрителите, тъй като трябва да приключваме? Аз бих казал на зрителите на четвърти първо да излязат да гласуват, за да бъде неутрализиран купеният вод, който се прави основно от опонентът ни ГЕРБ. И за Борислав Гуцанов, водач на листата в да Трети мир Варна. Да. Да гласуват за БСП, за да има промяна в страната ни, за да излезем най-накрая от това безумно място, в което се намираме. Благодаря ви. Благодаря ви много, също, господин Гуцанов. Купуването и продаването на гласове е престъпление.